В село Черна гора и двамата кандидати за кметския пост. Досегашният Диана Атанасова е издигната от Движение за просперитет на Перник и Димитър Димитров от Инициативен комитет спечелиха по 83 гласа. Местните хора обаче си имат обяснение за резултата. Аз мисля, че са нагласени изборите, защото от това, което гласуват за Димитър, са хора, които живеем в селото и сме местни жители. Всички останали, които гласуват, някъде около 20-30 са хора, които са от селото, другите са изборен туризъм. Коли с регистрация от други окръзи гласуваха в нея, тя ги регистрира още летото. На това се дължи този резултат. И разбра и я, от един път в неделя, че има избори, че им да гласувам, да. Въпреки че 20 години не съм гласувал. Айде де, знаеме си, се познаваме си. И двамата кандидати са решени. Отново ще се явят на трети тур. Не съм изненадана, защото опонента работи с всички сили срещу мен. По принцип съм изненадан. Всичко зависи от хората, не зависи от мен. Разделено ли е според вас селото? Еми, най-вероятно да. Досегашният кмет и кандидат за трети мандат Диана Атанасова опровергава в селото да има изборен туризъм. Има ли новорегистрирани тук в селото преди изборите хора? Не. Има две семейства, които си купиха къщи и са се регистрирали, иначе не. А колко нови души? Няма? Три или четирима. Има дописани още 12 човека. За изборите? Да. Имаше жалба, пусната против комисията за неправилно преброяване, но отидохме там, всичко беше точно. Сега на втория тур в общината пак пуснаха жалба срещу комисията за неправилно преброяване пак. И на двата тура бяха подавани сигнали от упълномощено лице, представляващо кандидата за кмет Диана Атанасова. От проверката се установи, че комисията работи правилно. Бойка, която е била секретар на секционната избирателна комисия, казва, че хората са отивали до урните със страх. Тя не спре да ходи и да им казва как, няма кой да им напише заявката за помощите, които дават за отопление. Ако не я изберат за кмет, че запали сеното на еди кой си. Хората се страхуват. Имаше 4 бюлетини, мислим, които драскат двете имена. Те стават невалидни, така? Па невалидни. Демек, те не гласуват за никой, да. Понеже като разбере, че не е ходил да гласува, тя се разправя с него. А това, че селото все още няма кмет, създава трудности за местните. До сега ми трябват документи и нямат къде да ги вземем тези документи за наследници. Трябва да чакаме да сложат кмет. За новините ОНР, Теодора Георгиева.